и сега стигам на Monster Hurricanes. Аз в 24-то ниво почти съм го минал и стана 25-то. Сега ще се опитам да пия една граната. Понеже знам, че един е мъртъв, така ще ми пия само само. Да. Добре, така е. Мисля, така. Ясно. Така. Да, не съм толкова много силен, но все пак не съм и толкова много слаб. Да. Нокаут. Един се маха. Да, знам, че ми стана само един. Сега той ще го пием. Ай, мъртъв е. О, супер, две свестички, значи върта колелото на късмета. На второ място. Вау. Вижте ли колко още малко ми остава за да мина нивото. А тук има някакво яйце. Айде сега да видим какво ще ми се патне. Не, 4500. Не ще бъдем доста трудно, но сега няма да си пия. Сега да видя колко парички имам. Бе, пази кефа. Имам 2157. Което да натисна. Супер, бе. 6к томати означава 6000. Лута фу, бе. Добре, аз вече нямам такива парички. Че на какво може да си пием. На тънчерес още не са ми дошли стамените. Значи ще изляза на мусора. Да, вярно, имам малко купи, обаче аз не кажа толкова много често на мултиплеер. А този има 3000 кръв. Не, те са много силни. Да ще има някаква друга оферта. Ако не пеше Крифона... Крифон е този, който и аз го имам. Но все пак той е доста добър и те може да ме пият. Инчофетата е добра с 101к, което означава 100 000 злато. Така то в име някоя друга оферта. Извинете, това, че нещо ми се пи телефона. Извинявам се, но съжалявам сега да спреме клипа. Сигурно другия път ще се пия на мултиплеер.